Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в нашия канал. Очакваме ви всяка сряда с ново видео от нашите златни приказки. Алиса в страната на чудесата. Алиса много се измори, докато слушаше сестра си да й чете. Очите й тък му започнаха да се затварят, когато изведнъж видя бял заек, който бързаше на някъде. Гледаше джобния си часовник и си говореше сам. Алиса си помисли, че това всъщност е доста странно. Говорещ заек с джобен часовник. Така че го последва и влезе в заешката дупка зад едно голямо дърво. Започна да пада и се струваше, че пада към центъра на земята. След като тупна на земята, Алиса видя как белия заек тък му се провираше през вратичка, която беше твърде малка за нея. Алиса отпи от едно шише на масата и стана съвсем малка. Но сега пък не можеше да достигне ключа на малката вратичка. Най-накрая Алиса откри начин да мине през вратичката. Седейки на бутилка, тя заплава по едно мистериозно море към страната на чудесата. Алиса тръгна из страната на чудесата, за да търси белия заек. Запозна се с двама весели приятели – Туиндълдъм и Туиндълди. Те не познаваха заека, така че Алиса забързано продължи да го търси. В една спретната къщичка насред гората най-накрая се срещна и с белия заек. Заека изпрати Алиса до малката си къщичка, за да търси ръкавиците му. Но вместо това тя намери бисквитки, на които имаше бележка. Вземи си! Така и направи. Бисквитките направиха така, че Алиса порасна висока колкото цялата къща. Каква гледка! Заека и приятеля му Додо помислиха, че тя е някакво ужасно чудовище. Алиса взе един морков от градината на заека. След като го изяде, тя пак се смали и стана толкова малка, че скоро се изгуби в гора от трева. Алиса се озова в градина пълна с говорещи живи цветя. Имаше и пеперутки, филийки и люлеещи се кончета с крилца. Алиса си помисли, че градината е доста приятно място. Но цветята мислеха, че Алиса е просто бурен. Затова не й разрешиха да остане. След това Алиса срещна надутата гасеница, която изпускаше кръгове от дим. Тя каза на Алиса да отхапва от гъбата й, когато иска да промени големината си. Алиса опита от едната страна и се стрелна нагоре, пораствайки по-висока от върховете на дърветата. Но другата хапка направи Алиса точно толкова висока, колкото трябва. А сега накъде да тръгна? Чудеше се Алиса. Табелките, на които попадаше покрай пътечката, бяха безполезни. Те сочеха навсякъде. Ако търсиш белия заек, бих попитал лудия чапкар, каза хилещия се чеширски котарак, който стоеше в клоните на едно дърво. Той живее ей там. Алиса намери лудия шапкар и мартенинския заек, които празнуваха не рождения си ден с чайно парти. Тя се присъедини за малко към тях. След безмисленото чайно парти, Алиса искаше да се прибере в къщи. Но изглежда нито едно от странните същества не знаеше пътя. Алиса започна да се лута из градината на царицата. Ето че скоро се зададе царската процесия. И кой беше царският тръбач? Ами,
Белия заек, разбира се. Царицата на сърцата поиска с Алиса да играят крокет. Но на Алиса не й хареса как изглежда тази игра. Отсечете й главата! Изкрещя царицата. Алиса побягна, а армията от карти започна да я преследва по всички преплетени пътеки на страната на чудесата и обратно до брега на реката. Радвам се, че съм отново на място, където нещата са наистина това, което изглеждат, каза Алиса, след като се събуди от странния си сън за страната на чудесата. И не забравяйте да се абонирате и да натиснете камбанката за известие.